Има вероятност три имота с обща площ от около 340 декара, намиращи се в защитената местност Понто-Сърмадски степи, да доведат до поредното забавяне на общият устройствен план на Каварна и до сериозни глоби за България, предупреждават от инициативният комитет за туризма на Калиакра. Парцелите се намират между село Българево и нос Калиакра. От сдружението посочиха, че през 2012 година за тях са били издадени строителни разрешения за няколко сгради, но без да бъде направена оценка за въздействие върху околната среда, а книжата са били презаверени през месец юли 2017 година само 10 дни преди влизането в сила на временната забрана за строителство. Към момента там няма сгради, само са започнати елементарни строителни дейности на 0,1% от площа на имотите. Иззети са три плочи по 3 см високи. Заповедта на министъра за защитената зона дава възможност само в тези 400 квадратни метра строителството да продължи. Другата част, 99,9% от имота, си остават защитени степи и няма да се строи в тях. Ако трите имота бъдат изкарани от защитените местообитания и бъдат включени в общият устройствен план, каквито сигнали има, той със сигурност ще бъде обжаван от природозащитниците, а твърде вероятно ще доведе и до сериозни глоби от страна на Европейската комисия заради неспазването на европейското законодателство от страна на България, защото в началото на месеца е била изпратена жалба по този повод. Това за пореден път ще провали възможността за инвестиции в зоната южно от Българево, към която има инвестиционен интерес и е извън защитените местообитания. Комитет, приветстваме собствениците на тези три имота, степите, мисля, че фирмата е Калиакра Инвест, да се възползват от възможността да ги продадат на държавата или да ги заменят с други. Тя пък ще ги включи в резерват Калиакра, което е добре за района. Или пък да се обърнат към Европейския съюз за някакви справедливи компенсации. Друг вариант мисля, но няма и няма как да има. И друго има, имайте предвид, че за опожаряване и за разораване се следи доста изкъсо и от ИБ и БАНИ, от Европейския съюз, и ако се допусна такова нещо, много големи санкции ще трябва да очакваме от Европейския съюз. В средата на септември Министерството на околната среда и водите разпоредило на Регионалната инспекция по околна среда във Варна да извърши проверка по случая. На редовната си сесия през септември Общинският съвет в Каварна трябва да разгледа и доклад по напредъка на общият устройствен план, който вече се бави с години, но такъв документ не е внасен за разглеждане, коментираха още от инициативният комитет.